Днешни новини. Днеска през нощта видяхме някакви двама да се бият. Ще питаме населението какво става тук и дали е винаги. Питаме първото население. Какво става? Дали знаете какво тук става? Не, просто те се бият. Аз сега тъгна шоя в къщи да взимам пуканки и не за пиене и във видяхи. Добре, края ще питаме и тези двамата защо се бият. Как мислите, защо тези двамата се биеха? Не знам. Добре, почва интересната част. Питаме журито. Първото жури, защо мислите, че тези двамата се бият? Имат липса на култура, явно не са били културни и не са били учени от майките си. Майките им са сбъркали от всякъде и такива работи. Не е успяла да ги обучи. Добре, как мислите, защо тези двамата се бият през нощта на улицата? Според мене просто имат спор. Съдебен спор в семейството. Типично семейство. Сега идва най-интересната част. Ще питаме тези двамата какво правят и защо се бият. Съгласни ли сте да участвате в новините? Да, очевидно. Защо вие се биехте с тази жена? Защото тя няма никакви мозъчни клетки и е мъж и се прави на голяма работа. Значи, купих и телефон и тя веднага го щупи и каза: аз искам iPhone Pro Max 1000. И аз какво да направя? Съгласни ли сте да участвате в новините? брат. Защо се бихте с този мъж? Защото аз съм в апартамента с майка ми и той даже не го познаваме и те просто влезе вътре, пръсна си нещата, вземе чинията и почва ням да си хапам. И това е, брат. И затова се бия, защото палем. Да ни говорим и кошат пред новините. Добре, разбрахме какъв е той и защо се бих. Сега искаме да кажем на всичкото население. Какво смятате според този бой? Типичен бой! Вие двамата.